Остави я сама да си говори. Тя говори на другото бебе. И тръци. Ще спи го по бузата. Моц. Бебе. Викай тата. Тата. Къде е бебето, мамо? Бебе! Бебе! Къде е бебето? Като е в крак тук. Ма тя се говори с другото бебе. Кажи. Да. Чипа ли правим тук? Чипа, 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 чипа. Чипа. Да. Викай, бебето. Боц. Направи боц, бебето. Кажи здравей. Здравей. Здрасти! Здрасти! Хайде иди. Здрасти. Цукай, бебето. Цукай го, баба. Бъц. Я оставя да говори, мамо. Вече говори. Бебе! Бебе! Къде е бебето, мама? Къде е, мамо, бебето? Бебе!